ден, уважаеми зрители на ТВ7 и добре дошли на стадион Христо Ботев в Пловдив за началото на голямото дерби от 17-я кръг на Ню7 футболно първенство между Ботев и Левски. Невероятна атмосфера по трибуните, 20 000 зрители са на крака. Този стадион не е посрещал матч между Ботев и Левски от 4 години насам. От цели 16 години пък жълто-черните нямат победа над сините, така че феновете на отбора домакин се надяват тази негативна тенденция да бъде нарушена. Главен съдия на матча Станислав Тодоров, нека му пожелаем успех. Двата тима вече строени. Добър ден и от мен, Мартин Томанов. Набързо, преди да се излъчат няколко церемонии преди началото на този двубой и стартови